Здравейте, драги зрители! Намираме се в треньорската стая на новия полицейски клуб в София, ЦПВК. Повода да гостуваме на клуба бе турнир приятелски за момичета до 13 години, както и да разкажем на зрителите за новия клуб, неговата дейност и селекциите в девическото направление. При нас е треньорката Веси Ангелова. Първо да я представиме като най-дългогодишния треньор по волейбол в София, може би. Дълги години тя е треньор в Левски. Да. Колко години треньор в Левски? Ами в Левски съм треньор вече 33 години. Минаха, да кажа, много бързо от една страна за мен, от друга страна, като виждам, че много от състезатели, които са ми били в първите години, вече изпращат своите деца също да тренират в тази обновена зала Раковски. Смятам, че наистина много години са минали. За мен винаги е било много голямо удоволствие да защитавам синята кауза, но идват и други моменти. Сега сме с нов клуб, деца, които също обичат да тренират волейбол и се радвам, че нашия спорт печели все повече и повече деца, които да спортуват. Тук трябва да отбележиме, че 2015 година е знакова за треньорката Веси Ангелова. Тя има юбилей, навърши 60 години. През тази година спечели две титли. Едната е злато при 12 годишните, другата е злато при 13 годишните шампион на България. След това промени клубната си принадлежност, вече е треньор в полицейския клуб. Как изпращаш тази 2015 година? С какви чувства? За мен тази година беше наистина много успешна. Освен с тия две титли при малките, имахме и трето място при момичетата до 15 години. И аз смятам, че мога да кажа, че направих един много хубав завършек към любимото дружество и клуб. Сега се надявам с новия клуб да имаме пак успехи, пак да гониме шампионски титли. Имаме подкрепата на асоциацията, полицейската асоциация за спорт. Те са склонни да помагат и смятам, че родителите ще гласуват доверие на децата си да идват в нашия клуб и да вървим напред. Виждате, драги зрители, каква хубава витрина има отзад. Всичко това, тези купи и медали са дело на треньорката Веси Ангелова, която е подготвила много и национални състезателки на България. Кажете, кои от националните състезателки през тези години са минали през вашата школа? Трябва да си ги припомням. Първия набор, с който работих в Левски, бяха момичета родени 69-та година и от този набор е като име познато на повечето хора, които са се интересували от волейбол, Марина Марик. И в последствие от набор 70 много момичета бяха в националния отбор на България, които вече не се и състезават, но полека-лека нататъка винаги е имало по някой, който да участва. Ако тръгна да изреждам имена, сигурно ще пропусна някой, но почнах само с първия набор. Надявам се, че от тук нататъка ще има още момичета, които да влизат в националния отбор, да играят за България и където и да играят, да не забравят, че са излезнали от школите, които тук ги подготвят в България. Смело мога да кажа, че именно от треньорката Веси Ангелова и нейния екип в последните две години започна инициативата да се правят турнири приятелски за момичета до 12 и до 13 години, да се обръща внимание на тази възраст. Смяташ ли, че ти така си допринесла и сега вече все повече внимание се обръща на тези малки възрасти?
Да, определено. Специално в София е много трудно да се работи с малките, защото града е голям, трябва някой да ги съпровожда. Много по-лесно е в малките градчета, където децата са си наблизо, са си в училище, където водят тренировки. Но важното е, че има желание, има родители, които са склонни още от ранна възраст да водят децата да спортуват. И се надявам, че и за напред нашите клубове в столицата ще се занимават с малките деца. В случая ние работим с момичета, но така ще е сигурно и при момчетата. И това ще допринася за по-ранното им израстване като състезателки. А от друга страна, колко е хубаво да се събират, да се веселят, да играят заедно. Ето, вчера направихме семейния турнир, който вече е традиционен тук в зала Раковски, когато играят деца и родители заедно. От сутринта до вечерта, голям празник. Днеска имаме пак турнир за малки. Смятам, че много добре се справяме. Ние пожелавам го на всички останали клубове. Каква е твоята лична мотивация на тази възраст да продължаваш да учиш малките деца във волейбол и да бъдеш все така ентусиазиран треньор? Ами, аз съм приела това като кауза. Аз съм го приела, че ние наравно с родителите и с учителите възпитаваме не само във волейбол, възпитаваме децата на дружелюбност, на трудолюбие, на създаване на един добър режим. Съумяваме да ги предпазиме от някои грешни стъпки, да речем. И всички знаеме, че спорта помага за изграждането на един добър характер. Приела съм го това, изпълнявам го и винаги ми е доставило удоволствие. Накрая да завършим, какво си пожелаваш през новата 2016 година? През 2016 година много ми се иска още много деца да се запалят по волейбола, да спортуват, да бъдат добри ученици и да радват не само спортната общественост, но и своите родители. И всички да сме здрави, за да имаме много успехи във всичко. Чухте, драги зрители, пожеланието на треньорката Веси Ангелова да има още повече деца, които обичат волейбола и които практикуват волейбола, а ние пожелаваме успехи на новия клуб и на треньорката Веси Ангелова. Благодаря ви. Благодаря. За вас предаде Ани Колева, bgvolleyball.com. До нови срещи!